Здравейте! Вие гледате От здравето до красотата. Един проект, който ни дава възможност да срещаме специалисти, които променят бъдещето. Днес имам честта да разговарям с доктор Емил Бърдаров, един от водещите и най-търсените дерматолози в България, визионер в естетичната дерматология и един от основателите на медицински център Спектро, Институт по медицинска естетика. С него ще си говорим за това, кои са най-модерните инжекционни процедури днес и какво ново да очакваме в следващите години в тази област. Здравейте, доктор Бърдаров! Здравейте! Да започнем от голямата картина. Какви са световните тенденции, които определят посоката на развитие на естетичната дерматология днес? Има доста така промени, особено последните години, което е свързано както с възприятието на красотата, също така и с появата на доста нови продукти, които могат да реализират тези нови тенденции. Като на първо място, може би, това вече е желанието за по-естествена визия. Съответно, да се залага доста на качеството на кожата, тя да изглежда добре и здрава. Т.е. имаме връзка между здраве и красота. И другото, което е много важно, да се запазва индивидуалността на пациента, тъй като в годините сме свидетели на доста недоразумения, които общо взето, да, така е, това трябва да си го кажем, директно. Искрено. Защото много често има обезобразени хора и повечето това дава и лош имидж на самата естетика, тъй като хората си мислят, че когато си правиш естетични процедури, трябва да изглеждаш по този начин, а реално не е така. И всъщност запазването на индивидуалността, естествената визия и младежко излъчване, без да личи какво си правил. И в тези така съвремени тенденции съответно се появяват и доста съвремени продукти, типа наречем наречените динамични филъри, биостимулиращи филъри и различни много продукти за биостимулация и биорегенерация. Те помагат, за да постигнем тези нови тенденции. Да, т.е. Вие споменахте вече модерните, актуалните продукти и тенденция. Да може ли да изброим за нашите зрители какви естетични процедури вие практикувате? Аз практикувам широк набор от процедури, както инжекционни, така и апаратни, някои са и дерматохирургични, в зависимост от нуждите на пациента. За да се получи тази естествена визия и този добър резултат, е желателно да се ползва миксиране на различни видове процедури. Тоест не можеш с една-две процедури да постигнеш съответният резултат естествен. И затова, примерно, и правим ботулинотоксин, филъри, биостимулатори, биорегенератори, лифтинг конци, апаратни процедури, лазерен ресърфасинг, третиране на пигментации, на разширени съдове, хирургично премахване на някои образования, които са доброкачествени, някой път и за съжаление злокачествени. Така че абсолютно в целия спектър, който е така може да практикува един дерматолог, го предлагаме. Аз грешно зададох въпроса си. Трябваше да кажа, има ли нещо, което не извършвате? Да, общо взето няма, защото поред мен, за да е добър един лекар, той трябва да може да прави много неща. Тоест не може едно-две неща и да разчита на това. Той трябва да бъде комплексен, да има комплексен подход към пациента, за да запази неговата индивидуалност, което е изключително важно. Да нямаме хора направени по шаблон, да не можеш да различиш кой е. Всеки си има индивидуалност, природата го е създала индивидуална и ние трябва да я запазиме тази индивидуалност. Разбира се, да го поддържаме в добър тонус, добра визия, за да се чувства комфортно и за да бъде по-успешен. Нещо, което е много интересно, обикновено хората, които си правят такъв тип процедури, по мои наблюдения, обикновено те имат по-добро самочувствие и много често имат и по-големи успехи в живота, а съответно има и отделни наблюдения, които съобщават, че обикновено те имат и малко по-голяма продължителност на живот, което може би е свързано и с това, че те си поглеждат върху начина на живот, имат и по-здравословен начин на живот. Така че заповядайте, ние ще се погрижим това да бъдете най-добрата версия на себе си.
изкуственият интелект навлиза все повече във всяка сфера от живота ни. Какво означава AI Skin Check процедура? Какво може да види технологията, което окото на специалиста не вижда? Изкуственият интелект наистина е част от бъдещето и ние вече така правим първите стъпки в тази насока. Нещо, което е много важно, да може да се направи вярна оценка на състоянието на пациента преди каквото и то да прави за подобряване на неговото състояние. Тъй като много пъти пациентите имат така неправилна оценка за собственото си състояние, докато когато се направи по този начин използване на изкуствен интелект, вече имаме абсолютно адекватна оценка на неговото реално моментно състояние. Тоест те много пъти... Да. Не какво не вижда окото на специалиста, а по-скоро то помага дори пациента. За пациента, защото лекаря много пъти, говоря неща, които са в моята практика, много пъти пациента не вижда проблем, който той реално има, а се фиксира върху някакъв проблем, който не се вижда или е много незначителен. Когато го обясни лекара, той трудно го възприема. Да. Обаче, когато го види на машината, тя е снимала, направила оценка, изчислила е какви са промените в кожата, тогава, когато го види в числа особено, примерно какъв процент е пигментация, какъв е червенината, нали, колко са широки порите, тогава той вече го възприема. Тоест, ние вече знаеме какъв му е проблема. На базата на изкуствения интелект ние можем да предвидиме, разбира се не напълно, но частично, ако направим съответен вид процедури, какви промени могат да се случат в бъдеще. Дали как ще се промени обема, как ще се промени визията, ако примерно се добави някъде филър или примерно нещо се коригира, биостимулатор. Да. Тоест по този начин позволява да видим до някъде частично в бъдещето като резултат от тези процедури, които ние ще направим. Така че това помага за оценка на пациента и съответно за промените в бъдеще. Другото, което е, когато направим съответните процедури, много пъти пациента казва примерно, аз не виждам кой знае каква разлика, но примерно когато се направи с съответната техника и с ползата на помощта на изкуствения интелект, примерно виждаме, че примерно имаме намаляване на пигментация с 50% от една процедура, което пациента той с просто око не го вижда. Лекара го вижда, защото той все пак е специалист, но пациента той не може да го оцени. Харесват се, казват, аз винаги съм си била така. Да. Хубавото ми. Да, има нещо, което примерно ние може да ги следим и във времето. Нали, като правим процедура, ние задължително ги фотодокументираме примерно пациентите и примерно като им покажеш, и той вика, аз така ли съм изглеждала? Тоест те забравят как са изглеждали във време. В тази насока изкуственият интелект помага за фотодокументация, да видим начално състояние, да предвидим евентуално какво ще се случи в бъдеще и съответно да оцениме какви са промени вследствие на нашите процедури. Разбира се, все пак най-важното е клиничната оценка от лекара и неговата визия. Защото горе-долу на този етап, разбира се, изкуственият интелект работи с някакви горе-долу шаблони. Докато моята представа за естетика е, че всеки човек си е като едно така бяло платно, което ние да можем да твориме. Т.е. да създадем нещо красиво, уникално и то е само за този човек. Това на този етап го може човешкото око и съответно професионализма на лекара. Вие акцентирате към индивидуалния подход, към персонализираната естетика. Да. Но какво правите в случаите, които знам, че са голям процент? Дамите идват и казват, искам като устните, нослето, скулите на някои от известните звезди. И тогава отговорът какъв е? Да, наистина държа на индивидуалността, на запазване на индивидуалността и на естествената визия. Разбира се, много пациенти има, носа снимка на някой, искам тези устни, този нос и така. Сега това означава една дълга консултация да се обясни, че за този пациент някои от нещата няма да бъдат добре.
после ще си загуби индивидуалността и няма да изглежда наистина добре. Независимо, че по принцип самия нос като нос може да изглежда добре, но на нейното лице, на нейната структура ще изглежда недобре, да не кажа няколко пъти катастрофално. Обикновено, да кажа, може би в 90% от случаите успяваме да ги убедиме, пациентите, че това не е подходящо за тях и правиме това, което смятаме, че ще бъде добрите скули, добрите устни или добрият нос за тях, за да си запазят индивидуалността и те накрая наистина разбират, че това е било правилният подход. Разбира се, има и 10%, които не искам това. Какво се случва най-често? Разбира се, тръгват си, отиват някъде, намира се някой, който да им направи това нещо и след няколко месеца се връщат и казват, с може би има изключение, но най-често се връщат и казват, да, бяхте прави и съответно, ако е хиалуронов филър, лесно се маха, ако е нещо друго, обикновено то изчезва. Сега проблема е, ако има хирургия, като имам и такива случаи, примерно хора, които си коригирали хирургично носа, виждат, че тази форма не е хубава и накрая ние ползваме продукти, за да възстановим горе-долу същата форма, примерно на носа, която е била преди, която по-добре пасва на лицето. Обикновено хубаво човек да се слушва в съветите на професионалистите, а не да трябва да пипне котлона да види, че е топъл, тъй като преди това са му казали, че е топъл котлона, но някои хора искат да пипнат и да се убедат по трудния начин. Вие не правите компромис позиции? Аз абсолютно не правя такива компромиси. Когато смятам, че нещо ще бъде лошо, аз не го правя. Той има един такъв друг момент, това е един от моите учители в дерматологията, професор Дормишев, Бог да го прости, изключително интелигентен човек и той това ми е казал, когато съм се вслушвал в желанията на пациентите, винаги съм грешал. И това ми е останало в главата и го спазвам. Другото, което много пъти се случва е, примерно, ако случайно нещо се направил, което пациентът е желал, но примерно той последствие разбира, че не е добър резултат. Много пъти, за съжаление, пациента няма да каже, аз го исках по мое, а ще каже, ето доктора, еди кой си, какво направи. И затова той препоръка и към колегите да правят само това, в което те са убедени, че ще бъде добре за пациента. След консултация с професионалист, избрали сме кой е най-подходящия продукт и процедура и колко всъщност е дълготраен този ефект? Продължителността на ефекта зависи от продукта или процедурата, която правиме. Нещо, което е много важно, че няма неща, които да са вечни, включително и при хирургичните интервенции, те имат някаква трайност. Примерно, ако си направите хирургичен лифтинг, има няколко години, за съжаление при някои има и по няколко месеца. Така че и за инжекционните процедури е по същия начин. Примерно, ако си правите, да речем, ботулинотоксин, примерно 3-6 месеца някъде в този интервал. Ако правите хиалуронови филъри, там зависи вече от вида на филъра, качеството на филъра, може да варира между 6 месеца, някой път до 18 месеца, до 2 години, а има късметли, които при тях ефектът продължава и 3-4 години. Разбира се, когато е по-качествен филър, съответно продължителността на ефекта е по-голяма. Има филъри, които са ефтини, съответно нискокачествени. При тях ефектът, особено най-често при устните, изкара един месец, два. Когато е качествен филър, едни устни могат да седат и 2 години. По отношение на биостимулаторите, вече там зависи какъв е вида на биостимулатора, като продължителността на ефекта може да варира от 6 месеца, някой път до 2 години, че и повече. При биорегенераторите, там обикновено продължителността на ефекта е някъде около година. Тоест, зависи какъв продукт използвате, има различна продължителност. Но най-важното е, каквото и да правите, да сте постоянни в правенето, в грижата за тези процедури. И друго, което е много, много важно, колкото по-рано човек започва да прави такъв тип процедури, в дългосрочен план намалява нуждата от правене на естетични процедури.
Тоест, ако сте закъснели, ще трябва да положите много усилия, много процедури да правите и пак няма да получите този същият ефект. Ако сте информирани на време, да започнете с така наречената даже профилактика и тогава ще ви се налага и по-рядко да ги правите тези процедури и по-малко. Тоест и това има отношение към продължителността на ефекта на различните процедури. Не да чакаме да се обострят проблемите. Да, много е важно, не да чакаш да стане проблема, пък тогава да се чудиш какво да прави, а когато знаеш какво ще се случи, вече съвременната медицина и естетична медицина вече горе-долу знае какви са промените с възрастта, горе-долу на какви години какво се случва. Вече може да се предвидят какъв тип процедури да се направят, за да се профилактира какво ще се случи в последствие. Нещо, което е важно хората да знаят, че обикновено растеме до към 25 години и от 25-та година, за съжаление, почва да има прояви на стареене. Тоест, това е една добра възраст, която трябва да започне да се грижим. Да, за някои неща може и по-рано да се започне, но 25 годишна възраст, обикновено това е времето, в което е хубаво да започнем да се грижиме за текстурата на кожата, защото тогава започва примерно намаляването на продукцията на колаген. Малко, с по около процент на година, постепенно в времето. Значи профилактика на младостта? Профилактиката е важна, да, защото когато по-рано почнете да правите, намалявате нуждата в перспектива от процедури и удължавате техният ефект. Вие засегнахте темата, че от основно значение и качеството на продуктите, с които се работи. Това е изключително важно, да. Знаем, че вие също не бихте направил компромис. Никога. С тази част можем да споделим какъв е вашия избор при различните видове инжекционни процедури, кои предпочитате? По отношение на примерно филърите, не е тайна, че залагам на така наречените динамични филъри. Специално аз работя, може би 99% от случаи с една марка, която се казва Телксан. За мен това са най-добрите в момента филъри, които има в света. Лицензирани? Абсолютно лицензирани, с съответните клинични проучвания, публикации. Нещо, което, както каза един колега, не работя с филъри, в които няма публикации. Клинични публикации, когато няма, не работя с такива филъри. И аз спазвам също това правило. След биостимулаторите имам един любим продукт, казва се Гури. Той съдържа напълно течен поликапролактон и всъщност при него се постига това, което е модерно в сегашната естетика, модерната естетика, да имате младежко излъчване, запазване на индивидуалността, без да придава излишен обем. Всъщност човек изглежда по-млад, без да му личи какво си е направил. Това всъщност по-добро от това, както каза една моя пациентка, повече от това не знам какво мога да поискам. А какво е вашето мнение? Имате вдига се много шум около продукта Реджуран. Реджурана, това е в момента световен хит като продукт, който е другата група, това така наречените продукти за биорегенерация, които в тяхното действие се включва и биостимулацията, като при биорегенерацията, конкретно при Реджурана, се стимулира образуването на нови клетки. Отделно се стимулира образуването на колаген, но всъщност се образуват нови клетки. А Реджурана като продукт съдържа нещо, което се казват полинуклеотиди. Това са фрагменти от ДНК. ДНК, но в случая на Реджурана от така наречената дивасионга кета, която се ражда в Корея, минава 2 милиона километра по океаните и след това се връща в Корея, там си хвърля хайвера и съответно приключва жизнения си път. И всъщност тази сьомга има най-качественото ДНК сред този вид, защото много малка част от тях успяват да оцелеят и да се върнат. Това означава, че това са най-добрите екземпляри, точно така. И всъщност в Корея тяхното министерство, което отговаря за качеството на риболова и на храните, всъщност ги откриват тези сьомги и от тях се произвежда ДНК.
Това ДНК на тази дива сионка е 97% съвместимо с нашото ДНК. Почти 97% имаме идентичност. Тоест много е близко. И всъщност ние, когато инжектираме такъв продукт, правиме две неща. Едното е, давайки ДНК фрагменти, ние даваме градивен материал, за да могат да се образуват нови клетки. Това е едното. Другото обаче, което когато се инжектира, в зависимост на нивото, на което се инжектира продукта, примерно ако се инжектира в дермата, се стимулират един вид рецептори, които са А2 рецептори. Тези рецептори правят така, че стимулират продукцията на колаген, еластин, това, което на нас ни е необходимо. Обаче, ако го инжектираме малко по-дълбоко в хиподермата, т.е. мазнината, там пък стимулираме А1 рецептори, които пък какво правят? Стимулират липогенезата, образуване на мазнина. И по този начин, в зависимост от начина на инжектиране, дълбочината и техниката, която използваме, ние можем да получим различни терапевтични ефекти. И нещо, което е много важно, че този продукт е много биосъвместим, което е много важно и няма така риск от някакви сериозни нежелани ефекти. Това е сериозен продукт. Да, и нещо, което е, ще като инжекционен продукт, нещо, което е много важно, че при този продукт направени съответните клинични проучвания и наблюдения, че той не може да запушва кръвоносни съдове при инжектиране, т.е. липсва риск от емболизация и съответно рискове, които може да ги наблюдаваме примерно при филари с хиалуронова киселина. Така че това нещо е много важно и за неговата безопасност. На няколко пъти споменаваме термини като биостимулация, биорегенерация. Може ли с прости думи да ни обясните различните видове продукти? Какво е филър, какво е колагенов биостимулатор, какво е бустер, така наречените? Те са доста различни неща. Разбира се, хората, когато не са запознати, нормално е да правят такива грешки. Примерно филърите, това са продукти, където ние запълваме някакъв обем. Имаме, примерно да речем, най-често с възрастта се топят костите и се губи обем. Слагаме такъв филър, който възстановява загубения обем. Филъра също се ползва, примерно да речем, когато с възрастта се застопяват дълбоките мазнини, примерно в лицето, филър ние ги възстановяваме. Тоест, филърите са продукти, които увеличават обема, най-общо. Биостимулаторите са продукти, които стимулират образуването на колаген, еластин, основно понякога и на хиалуронова киселина, като те действат по механизъм, предизвикват една лека възпалителна реакция, която стимулира фибробластите да започнат това образуване на тези, защото фибробластите образуват колаген, еластина и хиалуроновата киселина. Биорегенераторите имат подобно действие, но те всъщност правят кожата и съответно структурите в дълбочина да образуват нови клетки, т.е. самия организъм да се обновява. Това е биорегенерацията, като биостимулацията, да кажем, е част от биорегенерацията, така общо може да кажем. А бустер? Бустерите, това обикновено са, бустер, това са вещества, обикновено, които ги използвате, за да подхраните кожата, да я буснете, да я стимулирате. Да, то е, мезотерапията е техника, а продукти за мезотерапия, защото мезотерапията е самата техника. Да, той иначе е получило гражданственост, като кажеш мезотерапия, имаш преди продуктите, но всъщност мезотерапията е техниката, а продукта, който се инжектира, са така наречените скин бустери. Друго има една друга така група, така наречените денсифайери, които са между бустерите и между биостимулаторите по средата, така наречената група на денсифайери. Това е малко от английски, но иначе всъщност идеята е такива, които да стимулират укрепването и уплътняване на дермата. И за финал на този така интересен разговор, въпросът: можем ли с вълшебна пръчица, има ли такъв продукт или процедура, с която можем да компенсираме години липса на грижа за кожата и за лицето ни? Мисля, чудеса няма, такава магическа пръчка или вълшебна пръчка няма, за съжаление.
всичко, което човек трябва да прави, да бъде последователен в годините, да полага грижа, нали, както за красота си, така и за общото си здраве, защото те много пъти са свързани. Но пак в тази връзка, но пък никога не е късно човек, нали, да започне да полага съответните грижи. Но колкото по-рано се започне с правилен начин на живот, здравословен начин на живот, със съответно спорт, който, нали, наистина е много важен, нали, разбира се, в здравословни норми, нали, не прекалени, безкрайни, да, но да е последователен. И колкото по-редовно прави нещо за своята красота, като процедури, като ежедневна грижа, ако ще е вкъщи, с съответния здравословен начин на хранене, ще има по-добри резултати в дългосрочен план. Защото чудеса не съществуват. Дори много пъти имам пациенти, които си правили хирургични интервенции, направят си лифтинг, нали, блефаропластики, така, и накрая правили си процедурата, обаче текстурата на кожата, тя не се променя. И те мисли, че само това ще им е достатъчно. Впоследствие виждат, че това е само една част от нещата, които трябва да направят. Тоест трябва да полагат и тези така може би неприятни, защото са повече и по-продължителни процедури за текстурата на кожата. Тоест лифтинга, дори хирургичните интервенции не могат да направят това чудо. Нали, могат да бъдат част от него, но пък има друго. Когато си правите редовно такъв тип процедури, вие много така във времето отлагате нуждата от хирургични интервенции и включително, ако стигнете до хирургична интервенция, резултатът ще бъде много по-добър. Така че, за съжаление, всичко изисква усилия. Воля, да, и търпение и грижа. Да, аз имах една пациентка, тя процедури за махане на разширени съдове, така, на лицето, капиляри. И съответно всички процедури, за съжаление, които имат ефект, много често има и някаква болка, нали, малка или голяма. Добре, вика доктора, не може ли едно хапче да изпие да ми изчезнат всичките съдове, но само нежеланите. Разбира се. За съжаление, такива, да, поне на този етап, такива чудеса няма. Благодаря ви, доктор Бърдаров, за този така ценен разговор, който ни разкри какво е възможно днес и каква е естетиката на бъдещето.